3D декоративни стенни облицовки и гъвкави панели от Артоаза. Те са модерно и практично решение за бърза и лесна промяна на интериора и екстериора. Размерът на гъвкавия панел е 120 на 60 см с дебелина 2,5 мм. Това ги прави лесни за обработка и монтаж. Ето какви са и предимствата. Поставят се лесно и бързо върху различни повърхности, без нужда от професионални умения. Те са устойчиви и дълготрайни, негорими, пожароустойчиви и устойчиви на UV лъчи, като запазват красотата си с години. Подходящи са за всякакви пространства, вътрешни и външни, включително кухни, бани, огради и фасади. Не изискват специална поддръжка. Достатъчно е само да ги почистите с влажна кърпа, без агресивни препарати. Осигуряват шумо и термоизолация. Допринасят за уют и комфорт. Устойчиви са на удари, могат да се използват и в помещения с висока влажност, без риск от повреди. Благодарение на гъвкавата си структура са подходящи за обли и овални стени. Поставянето е лесно. Първо подгответе повърхността, уверете се, че е чиста, суха и здрава. Нанесете монтажно лепило на гърба на панелите и ги поставете плътно върху стената. Ако желаете пълен и естетичен вид, запълнете фугите с фугираща смес. Изработени са от каменни влакна, примесени с смоли върху стъклофибърна мрежа. Това гарантира здравина, устойчивост и дълъг живот на облицовките.